Да. И какво ми се правите, че ви трябва преводач? Значи можахте да го напишете това, сега ще търсите преводач. И я с переводчиком пишу. Обжалвайте Що си ми отказа. хотите? Не искате... Вие нямате повече работа тук. Вие Вы имате не- работа, ако искате да обжалвате, отивайте да обжалвате в съда. Вы не можете взять это, не хотите взять Не документ? пишете какво. На вас ви е оказано какво може да правите след връчване на отказа. Вие може да обжалвате в административен съд Пловдив. Оттам нататъка съдията ще разпореди По закон подавам на... преписката. Значи по закон вие може да подавате заявление за продължително пребиваване. Нали така? Вие подадахте заявление, подадахте всички документи, ние разгледахме ви. Ако ме записвате с този телефон, какво правите с този телефон? Аз мога да записывам. Вы официальное лицо. Аз предупреждавам, что вас записывам. И вас. Ако обичате, Вы не искате да вземете мои документы, така ли? излезте, ако Така ли? Не искате да вземете мои документы? Кажите ми, официально, не искате да вземете мои документы? Как ваше имя? Как ваше имя? Добре.